Стефан Стефанов, квалификация 5, Евен 5, за Пловдив Тролдаун. Лоста го мери борката преди 10 минути, няма го меря. Същия. Ако искате ме вярвайте. 20 кг. 10 кг лоста е същия, от клипа може да го видите на Борис Иванов, Командо Фит. Здравейте, ако искате ни верните, това ще го правим за 800 дни. За 60 лева толкова. За 60 лева онлайн толкова. 60 см кутия. Да. Ами това е. Добре, чакай да видя и така от тук, ако снимам. И тук, ама после е това. Връщане. Даде. Ей така. Или оттам да дойда. Барчо с две дни колкото. Не, не, после тук да рихма сълпите. От тук, а тук ме там да се. Ако искаш да на... Да. А, добре, идеално. Ами, като си готов да пускам. Пускай време. Колко имаш? 9 минути. Брой ми това. Аз си добре, давай. Не, аз ще имам там. Айде, Рони ще бри. Добре, пускам, имаш. Ти броиш, аз ще му казвам времето. Екстра. Пускам. 10 секунди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Една минута мина. Минута и 30. Давай. Леко, момче! Удари ли се? Две минути. Айде, още 20. Супер, давай още 10. Две 53. Чивай и хващай. Три минути.
добре си. Давай. 4 минути. Давай, хващай. Пет минути. Хайде още толкова. Давай, хващай. Пети 40, давай. Имаш време. Давай. Давай, момче. Шест минути. Осем. Хайде, не останаха, давай. Шест и двадесет. Хайде още последни 10. Едно. Две. Шест и 40, давай. Три. Давай, хващай. Седем минути. Давай, хайде, още пет. Хващай. Хайде, последни две. Давай. Седем, 34. Имаш време. Давай. Хайде, минута и 15 секунди имаш. Това ще дай, мога ги направиш 20 секунди. Тук си як. Давай. Давай. Минута и 10. Хайде, давай, давай. Една минута. Три. Имаш време, супер. Четири. Браво. Айде, дишай. Пет. Браво. 50 секунди, Буба, хайде. Давай още 15, имаш време, давай. Хващай. Давай. 40 секунди, давай. Айде, мач. Шест. Давай. Седем. Стискай до края. 30 8, секунди. 8. Давай до края. Давай до края, стискай, момче. 9. Стискай, можеш. Хайде, 20 секунди има. Айде, давай. Стискайте! Айде, можеш. Нема се пуска тук до края, айде. 15 секунди. Давай. 10. Помагай с краката. Хубав, може. 10, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, край.